Здравейте, приятели! Ето една тренировка с домашни условия. По случай моят 33-ти рожден ден. Да, знам, че изглежда на 23, но реалността е така, вече направих 33. Така че много проста тренировка, след като загреете, трябва да направите 33 клякания, 33 лицеви опори, 33 скачещи напади, 33 катерача, 33 коремни преси и 33 секунди супермен. Ще направя с вас първия кръг, като в зависимост от вашето ниво и опит ще прогресираме и регресираме. Ще ви кажа как това нещо ще стане. Започваме с клякането. Готови ли сте? Започваме 33 клякания, като целта е хубаво тази да минава под нивото на коляното. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, хубаво, разгъвайте горе, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33. Не забравяйте, че това го правите за време, така че минаваме на лицеви опори. 1, 2, 3, 4, 6, 8, 10, 11, 13, 15, 17, 19, 21, 23, 24, 26, 28, 30, 1, 2, 3. За тези от вас, които не мога да направя 33 лицеви опори наведнъж, може да ги разделите на 2 или на 3. Минаваме на 33 скачащи напади. Имаме 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. И бедрата ви горят. Следващото упражнение е катерачи. 33 катерача. Готови? Почни. 1, 3, 4, 9, 10, 1, 2, 3. Катерачи. Сега време за 33 коремни преси. Коремните преси са V-ups. И започваме. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 19, 20, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 и 1. И последното упражнение е 33 секунди супермен. Готови ли сте? И старт! Хубаво, разгъвайте тялото, ръцете са във въздуха, краката са във въздуха, стискаме до пето. Още малко, връж.
Имаме още 3, 2, 1, стоп! И това беше кръг 1. Както виждате, леко се припотих. Правим това нещо. Тези от вас, които искат наистина да направят здрава тренировка, направете 33 минути максимален брой рундове. Тези от вас, които искат просто да се раздвижат, може да направите 3 до 4 рунда от тези упражнения. Прогресиите, ако искате още повече да се предизвикате, може да направите скачащи клекове вместо нормални клекове, лицевите опори, ако са ви трудни, може да ги правите на колене. Катерачите, ако искате да се предизвикате, може да направите 33 на крак. Коленните преси, ако те са ви много трудни, може просто да докосвате коленете или да правите къси коленни преси. И супермен, може просто да направите на почивки по 20 и 13 секунди. Така че това беше моята тренировка за 33-тия междуден ден. Надявам се да се изтренирате за мое здраве. Може да коментирате под видеото дали ви е харесало. И също така да го препоръчате на приятели, които искат и които мислите, че биха искали да тренират също в домашни условия. Това беше от мен, Коуч Кей. До нови срещи!